Здравейте хора, аз съм Искрен 157 и винаги ще играя Майнкрафт. Така влезем. Така. Тук много реклами има. Преди да започна клипа малко тук там да поправя нещата. Какво да ви покажа? Тук нищо няма. Леглото е тук. Направихме втория етаж. Ох, те с реклами. Нямах мисля да е. О, хора. И тук леглото. Тук съм сложил букоците. Да разпия. Готово. Готово. Там има пая, ако ти много бия. Мисля в този епизод да отива в мина. Умира, така. Сега хора може да направя лук, който е супер. О, тук има скелет с броня, който изобщо не е добре. Той скелет трябва да го убия. Отили ме. Как му отили? Умирай! Крипър! Аз умирам. Скок, скок, скок. Скок. Само той крипър да не гръмне до къщата. Се умира. Ау, не! Умрях. Ако не го убия. Умре ли този скелет? Не. Умира. Умира. Така. И ми дропна брони. Което е супер. Това е Fire Protection. Не са кой знае колко хубави енчантите, но все пак са брони. Така. Да вземем всички неща. Така. Хоп. Сега ще направим лък. Вземем клечки и ето лък. Имаме лък. Така. Имаме две стрели. Така. Добре. Тъй като вече имам броня, мога да отида в мината. Така. Слагам меча. Нямам и го меч. Не съм го взел просто. И кирка. Се отиваме в мината. Ето как кирката. Ето тук надолу беше. Значи не. Пак. О, как ме нападна. Така. Айрон! Супер!
айрон? 5. Ще видим докъде ще ми стигнат факлите и ще се върна. Прилип. Как се сплашил? Мирай. Умре. Още един. Още айрон. Супер. Като събера повече айрон, ще направя целия айрон. Кой това бе? Лава. Ще се връщам. Добре. Какво стана, бе? А, тук е вода. Не мога ли да се изкача, бе? Тук вече трябва да се изкача. Още малко. Още малко ще пробвя тук. Ще взема това кол. Така. Не стига толкова. Правим така. Клички. Така от тия факли и от тия факли. Като но да чупя факлите, защото нали да знам откъде съм дошъл. Ето тук. Добре. Ето тук тръгваме до сега. Колко е ръм? 12. Тук има някоя дупка. Страх ме да влеза, така че няма влизам. Защото това смина обикална в кръг. По-добре да излезам. И така. Някой друг път пак ще вляза. Така. Кончим. Хора, май ще стане голямо дърво. Както знаех. Както си мисля. Ще сложа и такова. Ще взема и такова. Така. Но май няма се получи. Къде ти е оня кон, бе? Не звучи. Ай, тук. Те ще го убия. Не, няма го убия. Не ще го убия. Искам да си направя една ферма и тук за живот. Ще изкупя една дупка. По-добре си направя една лопата. Така.
Така. Толкова. Ето тази дупка. Да, ще го не така ще малко. И с това купче. И с това купче така ще слизам. Пък те няма да излизат. Сега просто ще сложи една ограда. Още малко клички. Така. Толкова ми стига даже прекалено. И трябва ми една така малка върбичка. То. То. Хора, аз им да спя. Оп, върках пътя. После малко ще дойде дъждата и... То. Крипър. Не! Гръмна и аз умрях. Но съм излезла с тези чудовища. Но всички неща са ми тук. Значи вече са пази от крипър, защото нещо ще ми взема толкова кръв. Хоп. Ще запомните всички са тук. Така. Трябва града. Тим защо в града. Тук има храна. Ще направя още една. Стига толкова. Ако не ми стигне и 8. Добре, стигнаме. Даже на повече. Накрая. Че трябва да чакам това да порасне. А подкрепя някой скелет. Така. Така, хора, мисля това бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона и се абонирайте за мен. Чао!